Lukoil Neftochim Burgas. Based in Bulgaria, it's the largest oil refinery in southeastern Europe, processing 9.5 million tons of crude oil per year. The Lukoil oil production sites are vital to the Bulgarian economy, but also present a significant risk. To make sure its critical infrastructure is protected against unwanted intruders, the company called upon FLIR Systems for a fail-proof perimeter security solution centered around thermal imaging cameras. Първо, Лукойл Нефтохим Бургас е стратегически обект за Република България. Като такъв, то е изискването и на нашите власти охраната да бъде на изключително високо ниво, каквото и ние се стремим да го постигнем. Until recently, Lukoil had used two independent systems for perimeter security. Two fences with sensor cable systems about 5 meters separate from each other. While they delivered quality results, the installation was quite expensive. Digging, cabling, and visual cameras and lighting for visual verification of the detected target. То търсихме възможното решение и затова се спряхме на термални камери, тъй като те ни осигуряват тая възможност да контролираме цялата полоса със сравнително малко на брой камери. Вижда се движение за на самостоятелен екран, на като алармено събитие. И ефектът е същия, само че при другите системи е свързано с кабел, осветление по периметъра на всеки 60 метра, видеокамера и нещо много по-трудно за изпълнение и финансово и по-скопо. Еднакво, в термалната камера се появява като изображение, независимо има ли осветление, няма ли осветление, денем, нощем и се вижда какво се случва в този участък. Lukoil discovered the power of thermal imaging by testing a small setup. The company learned that thermal cameras not only outperform visual cameras at night, they're also highly effective during the day. Преди 3 години, когато възникна въпрос да се монтират камери, които да охраняват един факел, който по него вървеше, че продукция, която има опасност от взрив. Поради тази причина, благодарение на възможността, че FLIR ни дадоха една камера, за която да използваме като тест да проверим възможностите, около повече от месец, може би, използвахме и примерно установихме, че дори през деня с обикновена цветна камера нарушителя се губи сред примерно зелената, тъй като той има същия тип дрехи. Но термалната камера продължава да го следи в назад храстите, така че... For its plant in Burgas, Lukoil called on main FLIR distributor for Bulgaria, Telelink, and its partner, 2+. Together, they proposed FLIR's FC and F-series cameras in combination with video analytics software from Agent VI. Lukoil Neftochim have a very big perimeter for surveillance, more than 22 kilometers. They calculated that with standard CCTV cameras, they need more than 400 cameras. Here we are using these thermal cameras in combination with advanced video analytics. This is cost effective. One thermal camera can replace 6 or 7 visual cameras. Общо взето станаха ясни, примерно в цената, функционалността е абсолютно същата, при положение, че разходите са много по-малко, примерно с термална камера, отколкото да осигуряваме осветление над по цялата ограда и видеокамери по цялата ограда. Термалните камери се оказаха като по-добро решение за нас, поради спецификата на района на охрана на самото предприятие. Лукойл се намира в район, който няма осветление и основните проблеми, които възникват пред охраната, това са нощно време, поради което и термалните камери са изключително удобни. Най-важното предимство, което да ги разберем, това е тяхната надежност. Надежността ден и нощ да може да видиш обекта. Да, след като поставихме термалните камери на 2 пъти, с тяхна помощ успяхме да заловим 2 групи от криминално проявени лица, опитващи се да проникнат на територията на Лукойл Нефтохим
с цел извършване на кражба на метални отпадъци. Да, за мен Флир е една от най-добрите марки, които съществуват в света, и аз ще препоръчам и за в бъдеще на ръководството на фирмата да продължим нашето сътрудничество.